Здравейте! Днеска аз ще взема Street Shade. Не ми достигат малко джемове, както виждате, но аз ще го взема. Да, наистина, обещавам ви, ще го взема. Да, не ми достигат, така че да, ще го взема. Но, хайде да играеме. Но първо, ето, от Brawl Pass искам да ги взема. Само да си видя, да, кой има мисия. Не, няма. Биби! Ама чакай, мога да видя. Да, не. Айде, Биби. С Биби ще игра. Така, да се отключа новото. Игра на соло и да играем. Хайде! Това са съотборниците, които трябва да ги победа. Хайде! Бинг! Бонг! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Хайде! Бинг! Ганг! Бонг! Супер! Не, аз го пропуснах. Айде! Добре, супер! О, не. Супер! Браво на мен! Браво! Как победих? Не знам и аз. Маля, аз не знам как победих. Следваща игра. Добре. Това са другите. Бинг, бонг, банг. Супер. Трас, прас, фраз. Взимам си кутийките, какво да кажа. О, не, Анджело с мутация. Не мутация. Суши. О, не. Той стреля по 3. Много опасен. Ще чакам малко. О, не. Спайк. Да, победиме. Рер. Добре. Ето ни. Остават ми още малко сушите до този Кенджи скин. Но аз нямам Кенджи, не знам какво ще стане. Само от всичките имам само на Анджел скина и на Тара. Ако се чуете защо само тези двамата, нямам другите герои. Да, нямам другите. Играеме Oni Hunt. Хайде. Добър екип. Дали ще победим? Никой не знае. Сега отивам към него да си зареда супера. И така, добре. Ако се чуете защо играта няма звук, това го звълчавам сега, защото имаше проблем. Играта беше прекалено силна и аз не се чувах. Да, това е проблем. Така, отдалечавам се малко и отивам обратно при Кенджи. Така ще го наричам. Не Они, просто Кенджи. Да, Кенджи, давай, ще го победим. Само да не стигнем до God Mode. Тогава става лошо. И така, добре. Хайде да ходим. Добре, браво. О, не. Давай. Добре. Давай, ходи. Хайде. Браво. Не пропуснах. Добре, ще го победим някакси. Макс, внимавай. Отивам при него. Давай. Удари ме. Но той само при мен идва. Какво е това? Само при мен да идва. Това не е честно. Добре, давайте. 11%. Давайте. 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Хубав екип, бих казал. И да. Трябва да се завърша мисиите с Биби, както виждате. Остават ми още малко. Последна игра.
На мен ми е бъгнало, показва ми само Джей Янг. Нали така? Джей Янг, а не Джей Гонг. Джей Янг. И не знам как се произнася, защото това е корейско или китайско име. Добре, давай. Лесно ще бъде, но аз много игра на този мод с Нита. Знаете ли защо? Като си пусна двете мечки. 11 Power съм, без Hypercharge. И то просто моята работа я свършва мечките. Не аз. Да. И така винаги побеждавам. Разбира се. Давайте. Давайте. Още малко трябва. Не, още малко. То е 80%. Хайде. Хайде. Давай си успееш. Не. Не. 2 секунди. Не. Не. Давайте. Хайде. Спи. То докато отидат, той се събужда. Хайде. Хайде, жив съм. Давай. Не. Давай. Yes. Yes. Добре, малко се отдалечам да отида при него. Още 60% не, това е пълна загуба. Макс няма да успее. Дано да успее. То е само 63%. Хайде, давай. Моля ти се. Не бягай, давай. Добре. Идвам. Бъгва ми. Интернетът не ми е хубав. Не. Да. Не. Да. Да, не. Не знам. Тъжен съм. Да го победим, ако може. Не, ето. Той само при мен идва. Ето, пак. Само при мен. Не при другите, при мен. Аз съм все едно по-специален, нещо такова. Да. И затова само аз. Той ме побежда, само мен. Айде, де. Айде. Добре, пак съм тук. Да отивам да си зареждам супера и да го атакувам. Давай. Трябва да си взема този Street Shade. Много е хубав. Защо съм върху него? Моят герой мина върху него. Ето, само в мен. Видяхте ли? Той го обича. Затова идва. О, не. Не. Макса сама. Не. Ей, сега идвам. 3, 2, 1, то е 14% или 18%. Трябва да гледам него, не. О, не. Това е лошо. Това е много, много лошо. Давай. 12. Не виждам. Не знам, гледам само него. 14. О, не. Давайте. Не. 10%. Давайте, 5, 3, 2, 1. Супер. Браво. Айде. Взем Street Shade. Суши. Ето го Street Shade.
Хайде, купувам го. Това е момента, който всички чакахме. Street Shade. Супер. Много е готин. С спрей прави купи. Що е такъв ексклюзивен скин, вижте го. Слагам му пина. Добре, много е готин. Много е готин. Вижте го. Просто го вижте. Да. Заслужава си. Това му е единствения скин. Да, ето, купа. Благодаря за гледането.